Добре, здравейте, в следващия клип на Memo Games. Успях да мина тази мисия, както виждате. Опа, извините. Чувам да сейвна играта предварително. Тук с мен са неочаквани гости, Дари и Габи. Така, чувам да... Да, Дари тук да се цъка на игрички. Аз смятам да се сейвна, окей. Още нещо. Ако чуете звуци, това е от тях. Други думи, те тук нещо се правят. Дари играе на игри и така нататък. Така, имаме още една мисия за минаване. Къде сме в ефир? Сега сме в ефир. Будялите звънят. Къде ще го дадат този клип? В YouTube най-известния. Да. Така че Дари, зарежи този телефон и искам да гледаш насам. Чули? Добре. Добре, почваме. Продължаваме с мисията, де. Ай, тихо, Даре. Нама ли поне това? Така, влизаме в колата на Суиц. Не, това е Райдър. Добре, Габи, чувал ли си тази игра преди? Извинете, че... както и да е. Габи, харесвал ли си тази игра преди? Окей, добре. Добре, в момента, знаеш ли, че изпълняваме мисии и... Даре, моля ти се, гледай към екрана. Майко, съжалявам, ако ви създавам проблеми и така нататък. Поне намали, бе! Чужи са как. Добре. Така, сега смятам да служа прическа и искам те да изберат. Ей тази. Кой е за? Аз не. Не го харесваш. Не виж? Тази. Коя? Тази. Не. Не ли избра? Да, мен ма кефе. Добре, имаме още нещо. Ета отдолу, да го пробваме поне. Не. Супер. Аз предлагам тази и се тръгваме. Добре. За. Ще играем то бакалавър. Айде, готови сме. Бакалавър. Така, готови сме с прическите. И самолет прилита над нас, дами и господа. Предимно дами. Така отиваме за пица, явно. Съжалявам за бъговете, просто фреймовете ми падат. Така е. Тихо! Майко. Така, отиваме до пица ресторанта. Той се видял. Така, от вас искам просто да слушкате. Чухте ли? Ако искате да чуете някъде другаде. Искай да ги на срещата. Моята. Също да се искам да гледам. Така. Мам, ти имам да се гледам. Райдър, не. Добре. Къде отиваш? Добре.
И то с Райдър как говори на диалект. Добре, Дари и Габи съм махна, така че клипа няма да бъде много провален. Сега се връщаме към Гров Стрит. Сега се връщаме към Гров Стрит, както казах. И това смятам да е за този епизод. Съжалявам, че ако клиповете са много кратки, просто нямам време и тъй нататък. Просто днеска имаме гости. Днеска имаше матч отгоре с така нататък. И това смятам да е за този клип. Харесвайте, абонирайте, давайте коментари и така нататък. И това е от Tama Games Channel.